Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Fortnite, където ще видите една игра с хора от чата, от стрима ми. Разбира се, нормалните игри нямат нищо общо с тези, които играем с Корка, а именно на Арена. И искам да ви кажа, че днес приключваме с предизвикателството, най-вероятно, тъй като сме на 7315 точки и меделят само 185 от вдигане на Чемпион Лигата. Така че може да гледате този финал в Facebook страницата ми, линк към която ще откриете долу в описанието, започваме в 16:00. По-късно ще правим GTA 5 криеница и за край на стрима ще завършим с ролплей. Това е последен стрим за месеца, така че препоръчвам ви да не го изпускате. А вие, ако искате още на Fortnite, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Да ви напомня, че може да използвате промокодовете ми за OZOMBG, които са HEX22 и HEXPC22. А сега ви пожелавам приятно гледане! Тук обикновено повечето са ни бакти лесните, като играем. Ай, сериозно ли няма? Аз какво ви приказвам? Тук им чуш, че игра на... Маняка директно лефтна. Мерси. Мам да бим това за баунтито. Кокосчица. Сигурно е тука на спайдърките. Ето го. Оу, това по случайност го направим. Тук и буря има. Чувам кола. А, биг шилд. То не че аз съм много добър, ама тука са прекалено слаби. Ай, динозавър чувам даже. Това е било динозавър, не кола. Ач! Завер! Картонен. Бах ти, нереалното изглежда. Трябва ходим към тилтът обаче. А един я наш е в тилтът вече. Ау, торнадо. Моля да питам един патрон ще влезе ли? Това май умря. А той пича даже не иска да се бие. The fuck, mate.
Пре спайдърки за някой. Ако някой от нас ще дойде. Елате да си вземете спайдърки. Дори не знам с кой се стреляше. Спайдърмен, вече истински Спайдърмен! Къде? Тук ли има хора? Телешката, дай да те повозя! Тиваме натам. Някъде тук. Лека! Баунти. Арпито е в 8. Опа, зад нас някъде. Убиха ли ги? Да. Остана бе. Те лека. Избяга ми гаргата и ще поудея. Къде ми е гаргата? Милата гаргичка. Убиете. А, мерси. Опала. Нямам много от спайдърките вече. Я чайте вира за нови. Няма. О, има бе. На 80. Ехе. Кой ме снайпи бе? Къде бе? Бач! Ало! А, дори не знаех, че е човек, бе. Аз си мислех, че е от нашите. Еми, нашия замина. Ако някой се върне да го вземе, ай, той ще умре. Ще спечелим за него. А, той има двама човека, бе. А, не 10. Спокойно, приятел. Вдигнете го, вдигнете го, вдигнете го. Така. Дайте всички по една ръчичка. Десет човека ти, ако не се крият някъде.
сме в зоната по принцип. Не ги виждам никъде. Добре, стойте да стоим в зона. Не ми си играе толкова агресивно, имаме достатъчно килове, 17. Един човек, що е верно един човек бе? Това аз се обърках. А, дайте да го изядем тогава. Несквик, да пораснеш и така. Къде си? Лека. Добре, наистина не очаквах толкова лесна игра. Може би от това, че съм свикнал на арената да са мега трайхардерите, тук ми се струват наистина лесни и дори ги подценявам. Надявам се да сте се забавлявали. Ако е така, искате още Fortnite, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме видите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път.